Здравейте! Днес искам да споделя с вас нещо, което наскоро прочетох и ме вдъхнови да направя серия от кратки видеа, с които да споделя наученото. А именно става дума за 5 основи на нашето здраве. Първата основа, това е правилното дишане. Втората основа е пълноценното хранене и приема на достатъчно количество вода. Третия стълб или основа, това е пречистване на тялото или така наречения модерно му детокс. Четвъртата основа, това е движението, а петата, това е почивката или релаксацията. Надявам се темите да са ви полезни. Всеки ден ще пускам така тематично по седмици за една от тези основи. И ще се радвам в коментар под видеото да споделите как се справяте, как поддържате вашето здраве, разделяйки ги на тези основи. И до скоро!